И какво става, хора? Сега ще правим трети епизод на Лаудо, ама с един друг печага. Който скоро ще е Лауд Харам, бе. Да не си мейн Вуконг, да се каже така. Не, бе. Просто ме кеф името. Що Лауд Джана ли са кръст? Какво те знам? Помежду другото играем на Earth Mode. Не е ранки този път. Ето съм плат 5 вече. Къде е If My Spranet? Май да, ще му затвори. Not connected. Да, бе. Гошо, сега ще ни порим ли на бот? Аре. Портай се там, аз да си... Дай направо се портвам. Да, бе. А да идем до Тауър и се телепортим чак тогава. За кого? Не знам. Аз тим за ги фана в буша. И аз тим там, айде. Ми откачват се. 3 секунди. Кой дигна? Сораката. Стъмня. Ако уча. Тя много назад. Ти птичката ли дигнала? А гледай им две. Айде, учи. Айде, Джинкса стоя в къ. Не. Дотавка. Ето ще стоя. Ето е. Тя пак ли играе с карма? Много съм слаб с Морган. Те не смеят да минат, баци. Те ако дойде, че умрат. Tryhard мод. Опа. Пирец. Те представяш ли сам втори лева, който ще ги правим? И на трети лева само на тебе ще слагам шилд без да спирам. Хайде, умрех. Та не му умръдни. Дали, бе? Сори, нета ми е лъгнала. Между другото снимам, така че. Гошо! Ауч. Ив, да знаеш, че снимам. Ако го кажеш още веднъж ще ми е малко. Не знаеш, че снима. О, божечко. Да, дигни втори, ще ги направим тия диви. Готов. За коста. Умрах. Айде. Аз ще си пускам шилда само върху тебе, така. Ти ще ми ще имам да скажеш шилда с него имаш. Умрях. Пък ти опитото, човек. Там може ни спам. Тая ме побърква на мидъл обаче. Тая сега стабър на прошни изказ. Опа, приемах си магии.
Та как флаш. Защо тая има шилд 24/7, бе? Защото и аз имам шит. Много. Да, бат се флашна в мене. Вау. Гуши, прави се. Ще Ай. ти трябва. Решвам рабадон, човек. Давай типи. А 5 стана. Сериозно ли ще дойде Тимо и ще ме убие? Тъпия кенсър. Бачки, ела ги изчакаме в бъш. Аз ще ги бейтвам. Ще обаче няма спиране, човек. Кой ви спами? Джинкс? С W-та ли? Да. Ма вече я няма да спам. Покакна и кой е шеф. Телепорта си Джинкса, да знаеш. Аз знам, тя ми държи Q. Това е W. Бат си искаш да се да каже майка. Не ми дай дори гилд. Тимо, дабл кил. Тази султа човек, знаеш как ще спам? Ти по-добре смахай той на 30 секунди. Не, на 15. Кошмар с 2 думи. Тимо. Аз съм с Ultimate 24/7, бат. Ти направо няма за какво го махаш. Точно. Те сега го дигнали? Да. Сега ми зоня вече. Ай ги бием. Аре. What the fuck, какво ме ударя? Добре, тази зоня не сте я видели. Пука ти, тя сигурно е на 15 секунди. И в момента е на 15. И къде е? Да, бати. Опа, доч. Опа. Ще мазна. На. Гледат се къв съм грозен. Бутай бе, човек. Знаеш кога сега се? Аре пак, бе! Айде. Кой идва отново и отново той ринга? Мамо. Ти тъпото животно! Фък. Ели каква мазна зония, бат.
Сложи лард. Има школа, бе. Очи ма кефи лард. Абе, той е Ренга, колко пъти ще дойде на смотания мит? Да, по животно. Какво прави Денислав? Още по-тъпо животно. Верно животно да е. Прекалено много се нацепи обаче, как си дойде. Дени ли? Той се на бахти и културист човек. Денката! Да. Пази се. Ела тук, ела тук, ела тук. Уау, трябва да си купа зони бързо. Аз си казах да си купа зони, ама не ми се получи. Да си пусна зони, ама не ми се получи. Очертава се доста. Абе, той ти има лошо. много опнато, той ти има много опнато, това ако ми се падне ти има. Мен ми се пада 3 пъти Касадин, 2 пъти Амуму и не знам колко пъти ми се пада Акале и такива неща. Пада ми се и Лукс 2 пъти. Отъпа. Да бе, аз съм бахти късметлията на тази игра. На този мод. И имам много малко загуби. Ала, Отъпа. и гарги дела. Трябваше ми ще престря по пъти. Аз ще танка. Чинк са поне не спами ултимейти. Аз да не бях го учи скил, бе. Да. Учи го скил. Да, имаш асист. Аз ги пускам на рандом, ела тук. О, снайпер. Уникален. Колко АП има то Чимо, бе? Не ги мира. О, what the fuck? Бати, пак нашия Ленин е пуснат, бати. Ей, портвам се, да знаеш. Опа. Това мая заболя. Зони. Гледаш са нещо, гледаш? Майко... Смогни му, човек, смогни му. Какво е миси? Не, мерси. И аз не мога, твърде много ми е. Аз букам са в ОАП. И аз букам... Не,
Абе, брат. Аз ще си купа Лиандри, интересно ми ако ще Абе, ми снима. защо играе срещу двама? Айде, моля ви, някой просто да дойде и ми помогне, защото толкова много ми писна. Ти помощ заслужи ли, Мишка? И аз се порча на задния лад. Спрях си телепорта. Абе, рете. И сега скоча. Почвам да следя Муму. Не, ще си изчакам парите. Та па се опитваме бутна човек да ти им безкрайен шут. Ултимейт през колко секунди? На кой? Човек имах зония, бе. Ама не очаквах тази снайпа. Винаги очаква и неочакваното. Више. Сега да цоплеш гъба, ба се възсмея. Стига пищяла, бе. О, фак, как си фраза? Не, Не! Споминах мен! Как реве базика. човек аз нямам, обаче тя си реве стабилно. Опа. Сега с Леандри, човек. Сега ако ми изкапам. Ой, аз имам този скин на Слак. Опа. Да фаш. Вау, те успяват да спомогнат ли, бе? О, мъка! Човек, аз само пикам Q-та, бе, аз нищо не правя. Е така само си кликам Q и ги убивам. Уоу. No bitch. You didn't Ела can. насам, бе, момче! Трасъма. Трасъма. Съм се като повелителя на Дани. Песни. Има арт. Моя арт. Кицата ми така случайно го убиваше, ама напа. Yes, най-накрая ти да умреш, баце, Мишко. Так най-накрая съм 4-6. Като си аутист. О, аз направих. Але, шит, тенката, какво прави? Нищо, кликче. О, аз се хилвам като правя демидж. И аз сложи вард. Аз нямам нищо. Сатаната.
Май забрави да утнеш, а. Аз нямах. О, мага, клавиатурата ми се повреди, брат. Не, наистина, преди имах проблем с клавиатурата си и сега всяко Q ми е W. Уау. Яко. О, мага, наистина ли? Кога ще клипа ли? Моля? Нищо. Аз съм 9-6 клипа. Дев, трябваше да снимаш миналата игра. Ти там беше 9-13. Дев. Мамо. То направо му прасна, бе, човек. Ако не е друго, поне аз не съквам. Така че. О, мага, сериозно ли ще съм с повредена клавиатура, бе, брат? Спокойно, цеко на единия клип беше някъде 1.9 сигурно с фис. На ранг. Ранкет? Уау. Така че не си чак толкова зле. Вау, това Q аз знам как го мислех, честно казвам. Обаче миналата игра по нея бихме за разлика от тая. Ние тая ще бием, спокойно, аз съм стронг, аз фък. Аз съм едно Q сварям половината кръв на всички. Може ли аз? Да, не успех. Къде е она готина, бе? В базата си. Какво е? Ето го. За тази година ли си говорила? Ще говориш за ринга. Готово. Убир го. Какво да поръчвам ли последно или не, мам? Мамо. You didn't fuck. Тръсъмо. Тати, оттая във вашата стая. Не знам. Изкарай го. Наистина ли пак ще ми се повреди клавиатурата, бе, брат? Това май ти си го ползваш за оправдание, че умираш често. Не, значи като натисна Q и то пише QW, като натисна A и то пише AS. И ми се натиска вместо Q-то W-то, разбираш ли? Защо Ренгър има Соня, бе? Дяволи. Що Ренгър има зоня? Не знам. АП е. А, да, той играе АП Ренгър. Въобще не видях. Еми аз съм в убиото. Аз не. Аз ги реквам. И аз не съм. Аз ги реквам. Аз имам 100 фарм. Аз имам 70 на АП. Аз имам 90 фарм. Аз имам 134. Аз имам 12 умирания. Аз имам 6. What? Затова бохан танк. Гошо, стой с мене. С тебе сам да е душа. Изи. Аз съм 20 ля. Аз забравих да утна.
Квадра. Стигна ми квадрата от птицата. Репорт. Нямаше да я убиеш. Тя Ами се да. лайф. Тя се Що не лайф. пушнеш, бе? Що не пушнеш? О, тъпа, аз си мисля. Брат, знаеш какво си мисля? Аз викам, че тъпа, гъбка ли беше това? Един бот, вземи по-хубаво бот, хибичка. Аз ви Не, махам да. бутите. Я видя. Аз ще си купя още един рабадон, е така за фън. Аз па нямам. О, клавиатурата ми пак се О, стига! Стената телепортвам и аз. Само че аз телепортвам ето тук. Аз идвам. Сатаната. Ужас! Искам да си пусна тъпото кю! Тя има Радвам много се. много спит, аз не мога да го уча. Пуснах инхибитор, това не е кеф. Аз не мога да го уча, той е много бърз. Пушвайте само. И та игра ще бием, аз ти казах. Ей, аз съм фул билд вече. Аз няма да чекам следващата. И аз. Защото клавиатурата ми много бъгва и се ядосвам. Супер. По-голям шанс за победа. Ще чакаш ли, Гоша? Не май. Окей, хора. Преди Ренера ще умре от нищото. Това ще отклипа, ако я хареса, дайте лайк. Рости ме си свърша клипа, бе. Представи ако си замка. Ако ви хареса клипа, му лайкнете, се абонирате и до скоро.